И тук в този бар прекарах повече от 4 часа. Като още с влизането директно попитах, мога ли да седна и да почакам, и ми казаха, просто си избера място, няма проблем. Аз не споменах колко време ще чакам, че тук виж размислили, а навън вече валеше. Така дочаках Джон, поредният спасител на пътя ми. Наистина срещам невероятни хора по пътя си. Благодаря ви. Има и от другите, но те са просто за контраст, за да изпъкнат първите. Няма да навлизам в детайли и да ви отекчавам защо и как се озовах в бара, чакайки Джон, поредния ми хост, но този път авариен. Но на когото му е интересно, подробности са описани в блога, 7 част от Детроитите острови, така че може да погледне. И така, пътуването към дома на Джон беше запълнено с интересни разговори и истории. Бях изненадан колко далече всъщност, по моите мерки разбира се. И докато се любовах на пейзажите си мислех, нищо случайно няма в този свят. Ако не се бяха случили неприятните неща, които се случиха, аз никога нямаше да дойда в този район и никога нямаше да видя всичката тази красота. Благодаря, Пейни, че ми осигури толкова прекрасни приключения, а те първа започва. Първият ден, в който почти не валеше, аз излязох да се разходя наоколо. Чувствах се лека и щастлива и се наслаждавах на невероятно спокойна атмосфера край себе си. Hey you, smile to the camera. No? Okay. Безвремие. Ето, ако не драсна през чукарите, нема съм аз, нали? Не бях много сигурен къде отивам, но Джон ме беше опътил добре, така че се придържах към неговите съвети и моята навигация. Предполагаше се, че има водещи знаци, тъй като дори в навигацията ми това е маркирано като пешеходен маршрут. И по едно време даже намерих един и после още няколко. Ама в началото изглеждаше сякаш навлизам в частен имот и ако не бяха насоките на Джон, сигурно ще да се върна преди да съм стигнала до някои от знаците изобщо. За пореден път се удивлявам на старите майстори-строители, един от които беше и моя прадядо, нищо че не е ирландец. Още си спомням как редеше доварите с неизгладени рабати камъни. Те не мръдваха. Тази къща, например, както Джон ми обясни по-късно, при прилив вълните стигат почти до нея, а при бурно море почти изчезва. Изоставена от години на стихиите, тя все още стои там на брега, гордо изправена срещу суровия, нестихващ вятър. Времето беше да завали. Облаците с последни сили устискваха и току изпускаха по някоя капка между зъби, но устояха до последно. Усещането е просто неописуемо. Безбрежност, безвремие и необятна красота.
И любимата ми мащерка беше навсякъде. Както и един куп други зелени за моите салати, за които Джон така и не спря да ме базика. И се закаля, че ще си дезинфекцира всичките съдове след мен. Ако искаш да познаем кой ме там. Макробище, разбира се. Кацана тук на оградата малко ми е съмнително. Откъде да влязам? Ще проверим. Едно от нещата, които ме впечатлиха в това гробище, бяха камъните, с които са застлани гробовете. Не всички, но повечето. Имаше различни комбинации. Само бели, бели и черни като тези, или разноцветни. Интересно решение според мен. Време е да продължим към едни други руини, които мярнах в далечината отвъд плажа. Ще се катеря тук. Не знам колко ми допада идеята обаче. Изглеждаше, че трябва да се катеря доста, за да премена оттатък този насип. А после дали изобщо имаше подход към въпросните руини, съвсем не беше ясно. Твърде много подскачане по тия каваната. И я успея да стигна до тремия. Няма да е днес. Настроението ми днес е лежерно, не ми е подскачащо по камъни. С това си намерих едно ъгълче тук, на завет. Гледам водата. И да се наслаждавам. Неусетно дойде време за следващата глава от приключението. Докато Джон ме откарваше към Галуей и Джери, аз се наслаждавах на приказните картини, прилитащи край прозореца. Не спирайки да си мисля колко странно нещо е живота. И колко прекрасно, ако му позволиш.